Probatium est. Testimonium actis, освидетелство на делата. Ad valorem, според достоинството. Ad perpetuam rei memoriam, за вечен спомен на делото. In secula seculorum, во век и веков. Pro artium magister, за учения виртуоз. Et amicus humani generis, и приятел на човешкия род. Probatum est, одобрено е. Доктор honoris causa. Господин ректор, Artium Magister et Amicus Humani Generis, професор доктор Петър Балкански. Quod bonum felix faustum fortunatumque est. Това да бъде за добро, щастливо, благополучно и успешно. Факта loquuntur, фактите говорят. Професор доктор Петър Балкански, неговият живот и приносът му в науката представя деканът на факултета по педагогика, доцент доктор Янка Стоименова. Уважаеми господин ректор, уважаеми господин министър, уважаема госпожо Такева, уважаеми представители на академичната общност, уважаеми гости, дами и господа, имам честта и удоволствието да представя професор доктор Петър Балкански. Професор доктор Петър Балкански е роден на 17 март 1939 г. в село Батин, Русенска област. Завършва последователно средно образование в град Русе, Институт за прогимназиални учители в град Шумен със специалност български и руски език, Софийски университет Свети Климент Охридски, юридически факултет. Следва задочна аспирантура в Руската академия по образование и защитава дисертация по сравнително изследване на теорията за правото на образование. През 1988 г. специализира по въпросите на плурализма в обществото в Института по социология на Руска академия на науките, град Москва. През 2003 завършва едномесечна специализация в Амстердамския университет, Холандско училище по образователен мениджмънт. Работи в продължение на 3 години като учител и организационен работник в системата на образованието. От 2003 година е избран за редовен професор по управление на образованието и ръководител на магистърска програма по образователен мениджмънт във факултета по педагогика при Югозападен университет Неофит Рилски. Чете лекционни курсове по дисциплините основи на менеджмента, менеджмент на човешките ресурси, стратегически и иновационен менеджмент в образованието, образователен менеджмент, контролна дейност в образованието и други. В периода 2003-2010 година е член на 4 проектни международни екипи и национален координатор за България, българо-холандски проект «Трансформация на управлението на образованието в България». Професор доктор Петър Балкански е създател на междууниверситетска магистърска програма по образователен мениджмънт и нейното внедряване.
Балкански, но искам преди това да посоча още една практика, която университета има. Госпожа Кастрева вчера ме попита как се сътрудничим с нашите колеги от средното образование. Днес присъства директора на средно училище Кузман Шевкарев в Благоевград, госпожа доктор Лилия Стоянова, така че искам и на нея да й дам думата, но преди това да аплодираме професор Балкански. Давам ви думата за кратко приветствие и показваме на практика. Уважаеми ректор на Югозападния университет, уважаеми министър на образованието и науката, уважаеми декан на педагогическия факултет в Благоевград. Не знам откъде да започна, но ще започна от любовта към тази професия, учителската професия. Защото тук в Благоевград преподавателите и студентите стават учители. Учители правят учители. Лидери в образованието правят децата и учениците лидери. Благодаря ви! Когато замислихме между университетската програма по образователен мениджмънт, ние, по-специално аз се отказах, само с една лектория да премине целият проект. Аз тогава предложих на Петър Ганстани от Холандското училище по менеджмент друг вариант. Този вариант е приет от моя прекрасен екип, с който лоша дума до сега не сме си казали. Защото аз знам, лидер може да бъде само този, който има последователи. Благодаря на всички последователи, защото програмата нямаше да може да бъде осъществена, ако нямах аз. Галин Чоков, ако нямах Вяра Юрова, ако нямах Ваня Георгиева, ако нямах всички останали, които, да не ги изрекажам, всички останали, които бяха членове на екипа. Аз благодаря на поредицата от ректори, с които съм работил в този университет. Благодаря на първия ректор, с който аз имах контакт, на втория ректор, на третия ректор, четвъртия ректор, деветия, аз бях на съдите. Ако не беше подкрепата на Югозападния университет, ако Югозападния университет не беше център на тази програма, ако нямаше доброжелателния тон и настроение в факултета по педагогика, ако студентите непрекъснато увеличаваха своя състав да изучават тази програма, проектът нямаше да бъде осъществен. Благодаря ви сърдечно! От господин ректора за доктор хонорис кауза професор Петър Балкански. Уважаеми дами и господа, да изпратим доктор хонорис кауза. Гордо и продължавайте да правите толкова съдържателни неща за образованието и за нашия университет.